той е непрекъснато с нас и работи усилено за успеха на нашата кампания. Също така присъства нашият кандидат за кмет на община Средец от партия ГЕРБ, господин Иван Жалов. И специален гост на нашето събрание, господин Димитър Николов, който е кмет на град Бургас и всички... Давам думата на господин Николов. Благодаря. Тук виждам, че има микрофон. Празни столове, да не стоите прави. Първата работа новия кмет да направи по-голяма зала. Аз съм този, дето разкопава улиците, ако влезете в Бургас, да знаете, аз съм виновния. Но пък после ги оправим и ги смътни. Запознах се с предизборната програма на кандидата за кмет от политическа партия ГЕРБ, господин Жабов, и ми направи впечатление амбициозната част за развитие и възраждане на общината. Да ви кажа честно, и аз така преди 4 години бях малко плах, неопитен, имах много голямо желание в себе си да променя града, в който живее, и имах по същия начин енергия. Виждам в него така доста план, доста амбиция, което е много хубаво и оптимистично. Като кмет на малко по-голям град от Средец, между другото, много често в Бургас ме срещат хора, които живеят тук. Сигурно работите в Бургас или идват да пазарят, или пък децата им учат в Бургас. И аз, как да ви кажа, от тези срещи съм също запознат с живота. Чувал съм оплакване, чувал съм, наскоро ми се оплакаха едни млади родители за проблеми с автобуса между Бургас и Средец. Така че може да съм кмет на съседен град, но съм в течение с проблемите на всички градове около Бургас, защото знаете, като областен център, живота е концентриран в този областен център и проблемите се знаят. Основните проблеми, според мен, тук при вас са липсата на работна ръка и то на качествено работно място. Защото качествената работа дава възможност да расте работната заплата и хората да се чувстват много по-сигурни, много по-защитени и оттам да се гарантират доходите в семейството. Не е необходимо от Средец да се пътуват до Бургас, за да се намира работа. Трябва тези сателитните градове, които са около Бургас, според мен, да се развиват динамично, за да може това пренаселване в Бургас, особено в централна градска част и комплексите, да се освободи. Ние нямаме интерес непрекъснато да заселваме нови хора в Бургас. Имаме интерес областта като регион, като икономика да се развива, защото по този начин по-балансирано се разпределя икономическия продукт. И много по-спокойно става, защото в Бургас улиците не са изчислени да приемат 4 пъти повече коли. Нали, непрекъснато аз колкото и паркинг за да прави, вече трябва на главата си ги качвам. Преди 25 години в Бургас имаше 17 000 автомобила, сега са 200 000. Вземете малко тук в Средец. Гледам, че улиците ви са празни. Това е икономика, нали? Това разбира се в кръга на шегата. Виждам голямо желание да се работи по европейските проекти. Аз, между другото, по тая предизборна програма разбрах, че много кандидат-кметове в други градове покрай мене са изкарали някой друг глас, защото са казали, аз съм приятел с кмета на Бургас, той разбира от европроекти и той ще ме научи. Значи готов съм да съдействам за реализирането, за най-вече за подготовката на такива проекти, за тяхното спечелване и за тяхното реализиране. Защото истината е една. В България пари няма. Ако питате Симеон Дянков, ще ви кажа същото. Парите в България са в европейските проекти. Това нещо аз го осъзнах точно преди 4 години. И това е една много проста истина. Аз преди 4 години отделих повече от една година, може би съм ходил над 50 пъти в Брюксел. С едно куфърче, с едно тефтерче, на всички семинари, присъствал съм на всички обучения и научих как да се подготвят проекти и как да се печелят. Защото в това време дойде кризата в България, министерствата затвориха вратите, републикански бюджет затвори, няма вече никакви излишъци, никой министър не може да даде средства. Средствата са осигурени от европейския бюджет. Само че
отиват там, където някой има гръл как да ги печели. Много е важно, защото ако отговаряш по всички тези условия, те са доста и са подробни, може да се осигурят средства по различни направления. Може да се осигурят средства да се отворят нови работни места, да се благоустроят, да се изграждат нови градини. Ето аз сега в момента изграждам чисто нова детска градина, където направих така, че покрай тази нова детска градина да осигуря още около 75 работни места. Защото към детската градина сложих различни кабинети за консултация. Назначавам сега различни психолози, психиатри, терапевти, млади хора, които току-що са завършили университетите и искат да практикуват и да развиват своята професия. Даваме им възможност с по-добро заплащане, разбира се, защото европейският проект дава възможности да се увеличават работните заплати, защото заплатите не идват от бюджетите на градовете, тези заплати идват от бюджета на Европейския съюз. И така постепенно се прави едно малко предприятие, където работят 75 човека. Добре ли е така? Не е много сложно. Въпросът е човек да има желание отвътре да му се работи. Както се казва, работа му е майката. Така че според мен работа е необходимо тук в община Стрелец, господин Жал. Ако искаш ти да кажеш нещо, ако имате въпроси към мен, след 4 години аз мога да се кандидатирам за кмет на Стрелец, да ви кажа честно. Димитър Николов всички го познават, ама правилата на човешката вежливост изискват и аз да се представя. Аз съм роден тук в едно от селата на общината. Но при това голяма част от живота ми е минал военноморска база Бургас. Те погрешно казват Татиен, да си е Бургас. Тоест аз съм от уния хора, които са предавали малко морски прикус на града ви. Вече на града ви, някой беше и мой град. Аз трябва да започна с друго. Честит имен ден. Според каноните на християнството. Да ви е живо и здраво името, така казвам. Аз съм впечатлен, че в такъв личен празник ви сте тук при нас. Което значи, че вече самото си присъствие, след като стане известно на по-голямата част от избирателите, вие вече не помагате. Но не ми се иска да направя едно изявление все пак. Вие направихте чудеса в Бургас. Чак чудеса. И е вярно. И това го знам не само аз, ами това явно го разбират и всички бургазии. Резултатите от изборите го показаха. Това е изявлението. А пък бих искал в качеството ви на... Казахте, че парите идват от Европейския съюз, от европроектите. Запомних го. Знам, че ние трябва да свършим работа да спечелим изборите най-напред. Но като човек вече, който има натрупа много положителен опит, като или в един град като Бургас, и един от най-преуспяващите, да не кажа най-преуспяващите е за мен, колко съм чувал кмет в България, доколко и обръщам се към вас не само в качеството на един опитен кмет вече, а и на член на изпълнителната комисия, мисля, че така се казваше върховния орган на нашата организация. Като член на изпълнителния комитет, вие сте по изпълнителната комисия, извинявайте, сте по-близо до управляващите. И явно, вие сам казахте, че една година трябва да се учим да правим проекти. През тази година, доколко вие сте готов не да ни помогнете, а да ни помагате, защото еднократна помощ няма да не стигне. Пак казвам, аз си давам сметка и всички си даваме сметка, че най-напред трябва да спечелим изборите. Такъв ми е въпросът. Готов ли сте да... По-късно ще го направим кмет на община Средец. Сега първо, готов ли сте да помагате на нашия кмет, дай Бог, този, който е до вас, да стане кмет на общината. Аз искрено се надявам, което зависи от нас, ние ще го направим. И аз един път изказах съжаление, че тук са тези хора, които нямат нужда да бъдат убеждавани да гласуват за него. Аз исках да го чуят от ние, които се колебаят. Въпросът ми е, готов ли сте да ни помагате постоянно, не еднократно? Да, разбира се. И то качеството ми на член Самият факт, че съм тук сега пред вас, макар че 500 служители на община Бургас са ви обидени, защото обещах да се празнувам имения ден в общината. Защото те сега са малко притеснени, понеже им казах, че докато съм бил един месец в отпуска по време на предизборната кампания, доста хора видях, че не се вършат качествено работа, вече отстрани аз като граждани, защото отстрани по-лесно се виждат. Срещам хората и казвам, отидах в ТСУ-то, внесах едно заявление, 10 дена му въртяха, никакъв отговор. И аз си
си записвам и си направих така едно тефтерче. И им казах, като се върна, за една седмица поне 50 човека ще изгоня. И те сега не знаят обаче кой ще гони, и сега всички да ми четат именене. Искат тази вечер. Пете, давай сега да танцуваме, да празнуваме именен ден, много те обичаме. И това е, разбира се, казах, не, обещал съм на Средец, Иван Жалов ме е поканил много преди да се ангажирам с имене, така че тук съм при вас. Да, казвам ви честно и почтено. Не са необходими някакви специални умения, за да се осигурява средства. Аз съм готов, това, което го знам, това, което знаят хората в моя екип, да ви помогна да стигнете до правилните изводи, кой проект, коя програма, с коя инвестиция е по-полезна за вас. В момента, в рамките на Европейския съюз има много различни програми, по които може да се кандидатства. Но някой път човек, било то от незнание или от липса на рутина, може да се зацикли, да почне да подготвя проект, който няма да има толкова голям ефект за общината, в същото време да изхъби енергията в тази посока, защото една община като Средец, не вярвам тук да има 15-20 специалиста с по 3 езика, с по 2 висши образования, както при мен аз успях преди 4 години да мотивирам 7-8 момичета, които бяха завършили в Париж, в Брюксел, в Холандия и така с много голям къс успях да ги привлека при мен на работа. Обещах им, че големи заплати няма да им дам, но за 2 години ще ги науча толкова, че да могат да направят голяма кариера и вече една голяма част от тях наистина 2-3 започнаха работа в Брюксел, 2-3 започнаха работа в София в различните министерства, един заместник министър имаме, шеф на агенция, така че този, който ми повярва, сега вижда, че това е било полезно. Аз съм готов със своя скромен опит да ви помагам. С това започнах и в началото. Аз като кмет на големия град в тази област, в този регион, имам интерес да се развиват много добре градовете около Бургас. Аз имам интерес. Икономически интерес има Бургас, защото силен регион, силна област, това показва и възможности и за град Бургас. Разбирате ли? Аз нямам интерес град Бургас всеки ден да идват при мене и кооперация до кооперация да строят, защото просто няма вече къде да даваме разрешение за строеж. Пренаселене града. Центъра на града вече е пренаселен. Започнаха да събарят кооперации, които са строени при 30 години, за да строят нови с още 5 етажа по-високи. Няма на къде. Защото улиците са едни и същи. Тук има страхотни пространства. Гледам ви, селата са половината обезлюдени. Цените на имотите са сигурно 2-3 пъти по-ниски от цените на имотите в Бургас, предполагам. Така че много е по-достъпно човек да се пресели тук, но той ще се пресели с няколко условия. Трябва да има много добра инфраструктура. Едно младо семейство, където в Бургас мъжа и жената заедно на месец събират, да кажем, 2000-2500 лева, могат да си позволят да отделят пари за бензин и да пътуват всеки ден до Бургас, да живеят тук, но ще искат перфектно условие в детската градина. Младите родители имат много големи претенции какви ще бъдат детските градини. И не само вътре, детските градини, те не искат децата им да спят на кривачите, където има дюшеци, искат да спят на матраци, искат вече да имат климатици. Аз това лято се побърках и изпърпушил съм повечето детски градини да им слагам климатици. И да е вече унищат обикновени климатици, мислят тези климатици, които създават обикновено среда, където убиват бактериите, нали, вече много високи претенции. Имат претенции какви госпожи ще се грижат за тях, как ще се хранят, как ще ги възпитават. Оттам нататък, какви са удобствата. Така че не е толкова трудно и не е толкова сложно, стига човек да има желание, малко по малко. Аз не мога да ви обещая, че за 2-3 или за 4 години тук с коренно се промени града, но когато има желание, когато се работи в екип, нещата се развиват и се случват. И на мен не ми вярваха преди 4 години, мисля, че ми вярваха. Викат, глупости говориш, как тук ще направиш нов басейн или ще направиш нова спортна зала. И като се появиха, казах, то може да.